В последното си видео говорих за личната данъчна надбавка, за Personal Savings Allowance, това, което всеки може да получи като лихва без да плаща данък. Сега ще ви разкажа за Standard Rate for Savings, или още аз както го наричам бонус без данък, ако си на по-ниски доходи. Ако общият ти доход е под 17 570 паунда, то било от пенсия или от заплата, можеш да получиш до 5000 паунда лихви от спестяванията си, които са напълно необлагаеми. Но внимавай, с всеки получен паунд този лимит намаля. Ето пример. Ако получаваш 16 000 на година, първите 12 570 паунда са необлагаеми, а остатъка от 3430 паунда намалява този лимит от 5000 паунда. Де факто, ти имаш право да получиш 1570 паунда от лихви, които са необлагаеми и няма да се плащат данъци върху тези лихви. Ако сте получили 2000 паунда от лихви, ще трябва да декларирате 430 паунда и да плащате данък върху тези 430 паунда. За повече полезна информация може да ме последвате и ако искате да се свържете с мен, може да ме намерите на 074 5464 8676. Аз съм Кристина Золева от KZ Accurate Accountants.